Ама пък дива си ги настраден ходжа, а? Аш колсун, афери майсторе! Lecimo! Doschimo pimo, mi mamma avevo, lecimo! Doschimo pimo, mi mamma avevo, lecimo! Imam bayal da imam, lecimo! Doschimo pimo, imam bayal da imam! Ей, Шишко! Колко струва паницата, бе? 5 пари паницата, 5 пари, да си помня, а? Не още, като гладнеем ще ти кажа. 5 пари паницата, 5 пари! Вечеро! А, дръж! Buyurun Nasreddin Hoca. Ей, Пайно! Къде така? Ами пари! Какви пари? Ти пика още, тати идиотина! Дай парите! Дай парите или ще изядеш 10 хиляди, да ти дойде къл в главата! Виж, това е добре. То от такъв всеки има нужда. Побрате ми, я сторете място. Чакай! Аз се наядох от парата. Тай ли? Аз сега ти удари 10 тояги. Ей на тая! На този такъв глава